Чакай. Едно. Чувам ли се? Чувам се. Здравейте, уважаеми... Мечо, моето микрофона не се чува, бе. Ало? Чакай, той кабелът ти паднал. Чакай, сега ще... Явиш сега? Сега? Ало? Стана ли? Стана! Добре. Здравейте, уважаеми избиратели. Мечо, нещо глъхнеш, бе. Не се чуваш пак. Така ли? Да, не чуваш ли? Ало? Айде, ще казваш ли за косметика? Нали това казваме? Айде по-бързо. Остави ме! Здравейте, скъпи избиратели на България! Искате ли да живеете като кралицата? Искате ли винаги да имате нещо в устата? Искате ли да сте безсмъртни? Кой си ти, бе? Кой си ти? Дядо Коледа съм аз. Мечо съм, не знаеш ли? Аз знам, хората не знаят. Как ще разберат за кой да гласуват? Къде го пише тук? Забравихме да пишем, бързахме да направим това. И как ще разберат хората? Той прилича на бравчетти. Хората знаят кой съм аз. Те ми познават мене и Мечо. Как няма да знаеш? Ще се объркат, да знаеш. Няма да се объркат. Да, аз вече един път се обърках. Кога, ма? На сватбата. Не помниш ли? Първото брачна нощ с него спах. Приличат си. Здравейте! Мечо, на теб защо толкова сте голяма главата на гелборда? Сега да се върнем на съществото. И престани да ме прекъсваш. Добре. Здравейте, Няма скъпи... повече да те прекъсвам, обещавам. Сега ще ти кажа в кой ще ти... Защо да гласувате с номер 112 на партия към по-доброто? Защото проблемите ви ще изчезнат. Портфелите също! Сусма, когато сберете 112, дали по телефон, дали на бюлетина, обещавам, че ще оправим абсолютно всички. Първо започваме да оправяме всяко едно куче и котка на улиците. Как ще правиш котките, бе? Подай туалетната хартелта. Ета. Подай. Как ще вземам сега? Да се върнем на съществото. Партия към по-доброто. Мечо, няма ли да пускаш малко музика, бе? Не ти ли много сухо така, бе? Уж предизборна компания правиш, пък тяма джумбиш. Сега, ако гласувате за мен, ви обещавам, че всичките ще ви оправя. Един по един. Сега да ви казвам какво ви обещавам. Чакайте да ви... Аз го гледам, аз не мога да чета, бе. Образователната система. Училището го правим до втори клас. Висшето училище до трети. За онес, дето в момента се намират на четвърти клас, директно пенсиониране и получаване на 13-та заплата на куп. Също така, мадурите ги примахваме. Висшето учебни заведения от сега нататък стават само заведения. Само сватби ще правим. Засилено обучение на TikTok. От сега нататък обучението се превръща изцяло в интернет. Чакай, Мечо, как ще влизат хората в интернет? Теско не знаят. Добре, че каза. Хубаво, че ми напомни. Защото имаме спонсор. Този партия нямаше как да се осъществи без нашото спонсор. Сега прекъсваме, уважаеми зрители, за реклама. Трябва ли да става нещо? Прекъсни за реклами. Кой? Прекъсни за реклами! Как да Прекъсни за реклами, ма! Скъпи избиратели, дойде момента, в който да ви споделя за супер яката инициатива на нашите приятели от А1. Казва се Интернет за всички. Защо?
защото вътре може да научите всичко за интернета, технологиите, клауд гейминг, дигитален портфел. Може ли да закраде този портфел? Сусма, не говори така, някои хората няма да харесат това. Извинявайте. Така, дигитален портфел ще разберете какво е. Също така, как работят търсачките в интернет и как да използвате телефона си, ако не знаете като мен. Много такива неща ще научите. В училище такива работи няма да ти кажат. Едно. Едно. Най-хубавото какво е, че има награди за вас, ако влизате в internetforall.bg. Това е сайта на А1 инициативата Интернет за всички. Ето тук отпред, под кондензатора, ще ви оставя сайта да влизате. И като влезете, решавате теста и може да спечелите награди. Samsung таблети, електрическа тротинетка да обикаляш из махалата, телефон iPhone 13 да си чуваме и също така слушалки да слушаш любимия си ключек Apple AirPods Pro. Не знаеш какво е това, нали? Сега ще ви визуализираме нещата. Визуализирай наградите. Визуализирай наградите. Да танцувам ли искаш? Да, визуализирай наградите. Какво О! Тук наградите сега виждате. Ето, има телефон, има тротинет, където казах и други. Много са хубави наградите. Лично аз съм ги пробвал. Също така, тук ще видите хората, дето обясняват. Ето това Слави от The Clashers, IDBG. Те са много умни хора и ще обяснят, да знаете. Сега да се върнем към съществото. Партия към по-доброто! Край на проблемите с края на месеца. От сега нататък заплатите няма да са проблем. Вдигаме всичките заплати. Как ще ги дигаш всичките заплати? Много просто, като тебе. Освобождавам от работа всичките полицаи и жандари. И без това си имат друга работа. Да. Чакай да не ни чуят. Освобождаваме нападжите, защото и без това много станаха. И какво правят иначе? По цял ден смятат на елките, събират данъците. Не може така. Ни свобода не искаме ли малко? Затова гласувайте за към по-доброто! Освобождаваме Ной! Защо? Не, няма да освобождаваме. Там помощите има. Помощ. Няма Ной, няма. Намаляваме престъплението в цялото държава. Как ще намаляваш? Много просто. Пак като тебе. Освобождаваме всички затворници. Да има свобода. Свобода за всички. Към по-доброто! България ще става толкова хубаво, че от сега нататък няма да си налага да ходиш в Германия германец да ставаш. От сега нататък германците ще искат да стават българи, защото тук ще сме най-добре. Към по-доброто! Към по-доброто! Гласувайте към по-доброто! 112! 12! Към по-доброто! Спираме инфлацията! Омръзна ни вече! Един не се сети как да го спре то с лошото нещо! От сега нататък, който не се сеща, освобождаваме! Освобождаваме парламента! Край на демоникрацията в България! Всички демони, вън! Към по-доброто! Гласувайте! Спираме да празнуваме коронавируса! Край на маските! Край на ваксините! Към по-доброто! Най-доброто! Гласувайте! За пенсионерите! Сваляме долната граница, дигаме горната! Кръвно ще има за всички! Край на проблемите с горивата! Празнян бутан за цялата махла! Сега всеки ден, всеки час, навсякъде ще има материал! Цената на желязото! To the moon! Какъв маймун, бе? Сусма, за тока сега ще ви казвам как ще оправяме проблемите. Повече такива работи няма да има. Този да има 200 лева, онос да има 100 лева да плаща на края на месеца. Свързвам във всичките в един общ мрежа и на края на месеца цепим сметката поравно на всички. Равенство за всички! Към по-доброто! 111, 12! Медицинските заведения от сега нататък ще стават само заведения. Сватби ще има денонощно!
Примахвам и тихите часове от 2 до 4. И от 11 вечерта до 9 сутринта също. Без тихи часове. Джомбиш само ще има. Ще увелича, Мечо. За всяко първо сватба 500 лева подарък директно от общината. За всяко второ 1000 лева плюс оркестър Мечо. Оригинално ще ви свири на вашето сватба. Чакай. Като има някъде едно и също сватба на няколко места, ние как ще ходим на всичките? За всяка втора сватба 1000 лева подарък без оркестър. От сега нататък всеки Какво правиш, ма? Тези кебабчета не са за тебе, ма! Край на проблемите по сватбите. На нас не писна. Так му да не стане хубаво и веднага да прекратяваме сватбата. Да, не може така още на третия ден да приключваш празника. Гласувайте за Към по-доброто! Към по-доброто! От сега нататък гласуването ще е по-лесно. Прекратяваме работата на електрическите машини за гласуване. Хората не могат да се оправят. Колко бележки изядаха докато се научат? Писнани вече. Прекратяваме изборите. Няма да има повече избори никога. Всеки месец избори. Писнани вече. Накрая едно и също. За всяко човек ще стане към по-доброто. Към по-доброто. За всяко дете ще стане към по-доброто. Към по-доброто. За всяко куче и котка и мишка ще стане към по-доброто. Чакай, Мечо! Какво по-доброто? Какво обещаваш? Те пари имаш ли, бе? Сега специално за вас сме ви подготвили след изборен концерт по случай печалбата ми от изборите с оркестър Мечо. Оригинално! И Марука най-доброто! На китарата Марука жабата, та ще свири цяла вечер само за вас. На китарата Цеца жабата, та ще свири цяла вечер само за вас. На китарата Вечо жабата, той ще свири само за вас. На китарата Васко жабата, той ще свири само за вас. На китарата На китарата! Каква китара, ма? Пак обърка работите! Това не беше ли това? Нали това е? Към по-доброто. Гласувайте! Приятели, това, което искаме да ви кажем с въпросното видео, шегата на страна, но е важно да гласувате, защото да не стане така да изберат Мечо. Дайте своя глас, защото е важно и бъдещето на България си зависи от нас. Посетете internetforall.bg и вижте инициативата на А1 Интернет за всички. Там, освен че може да научите нови неща, може и да си спечелите страхотни награди. И за всички, които искат да гледат Байван филмът онлайн и специално за тези в чужбина, филмът ще бъде пуснат от 20 октомври по Netera TV. Като още от сега може да си закупите билет, дали билет? Наем на преференциална цена, след това ще бъде по-скъпо. Също така продължаваме с изненадите и от този петък имаме нов светещ мърч в Sunday Habit, нашият магазин Светът на ванката. Така че отивайте и разгледайте. Оставам линк в описанието. И също така, който не е гледал Байван 2, отивайте да го гледате по всички кина в България. Сега е момента. Благодарим ви, че гледахте това видео. Дайте по един лайк, пишете коментар и го споделете, ако ви е харесало. И най-важното, абонирайте се за канала, за да може да станем най-много на брой. Камбанки, известия, до следващия петък. И гласувайте! Гласувайте! Де го целуваш, що сме? Бравчет ти това? Бръвчет ми това, добре. Пали си ти.